Здравейте, хора! Аз съм Матиас. И в днешното видео ще отваряме някаква доставка, където дори не знам какво има в нея. Но преди да го отворим, нека ви напомня, абонирайте се и лайквайте. Защото 170% от хората, които гледат клиповете ми, все още не са абонати. Представете си, 170. Но след тези дълги, ама дълги бърборения, които са около 26 секунди, а това е прекалено, нека започваме с видеото. Така, хора, ето това е самата доставка. Пристигна днес, точно така, днес в петък. И нека отваряме. Хора, вижте. Кейс за Nintendo Switch. Майчица, не мога, хора. Кейс за Nintendo Switch. Нека отвориме пликчето, защото просто нямам търпение за това. Да го отворя. Ох. Къде се отваря? Е, там имам някаква ножица. Имам. Е, там. Готова, взех си ножица. Ха. То си има улепенка. What? Това е супер странно, хора. Но добре опаковано. Добре е опаковано. Което е хубаво. От някоя страна. Така. Отваря. Вижте го, хора. Ето го. Майко, аз го усещам. Аз усещам кейсът на Nintendo Switch. И вижте, тук е гъбката от Super Mario. Супер е яко! Така. Нека отваряме. What? И тук се слагат дискчетата. Ето го моето Nintendo. Така. Ето го. Ама, май и е това местенце за складиране, повече няма да ми трябва, така че взимам дискчетата. Взимам дискът от тук. Ами, май това повече няма да ми трябва. Така, нека мушкаме. Оп. И лъп. Ето, хора, складирахме си моите дискчета. И някой ден ще напълниме целия кейс. И, хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. И ви очаквам в следващото ми видео.